При мен е Васко Василев, който отпадна на 9-то място, нещастно, на финалната маса в Казино Принцес. Здравей, Васко! Кажи ни от кой отпадна и каква беше ръката? От кой? От може би най-слабия играч през целия турнир, който вчера особено, може би от 8 ръце, 8 пъти, аз съм по-добър от него, на него винаги му излиза. Явно е късметлив. Да, и сега повечето там от доста по-добрите и професионални играчи ми се изсмяха едва ли не, че съм си се замислил дали да плата уина с дамите, но аз знам, че просто срещу него не ми върви. Той Хабиби просто е някакъв уникален. И показа 109, аз влязох с дамите за около може би 70-71 хиляди точки. И Веселка, която е също уникална крупия, ще стане велика. Веселки е велика си. Никога не ми е удряла до сега поне едно рамо, отвори на Хабиби асото веднага. Но шанс. Няма значение. Трябва да печели. Хората казват, че на който не му върви в хазарта, му върви в любовта. Ние пък ти желаем да ти върви и в двете. Имам 3 предложения за брак и 3 отказа до сега. Страшно много ми върви в любовта. Направо. Да се надяваме, че шансовете ще се обърнат и ще ти тръгне и в двете. Благодаря. Благодаря, Васко. Довиждане. Чао, чао.